този клип го снимам за втори път. Първия път се спря сам. И това е информационно видео, аз съм Master Vlog. През лятото ще ви кажа кога може да не снимам или една седмица, или 2 месеца. Зависи. Но да знаете, че ще си взема кратка почивка и не от снимането, защото че съм на море. Там ще снимам клипове, но ще ги кача в продължение на една седмица. Ще качвам видеота. И да, това е за този клип. Съжалявам, че е толкова кратък. Аз съм Master Vlog, имам канал Master Fun. Трябваше то да ми е Master Fun, ама реших да е Master Vlog. Общо взето през лятото няма да качвам. Нали смисъл, следете ми канал през другите сезони, с изключение през лятото. Може да съм качил няколко клипа. Ще ви кажа кога да не ми... Ще казвам, когато ще ходя някъде на екскурзии и няма да имам интернет. Нали може от време на време така да ми поглеждат за канал, при положение, че ако има един ресторант там, в който има Wi-Fi, ние там си имаме... Ние не сме в хотел, там си имаме къща, освен тук в Железница. И това е за този клип от мен. И то пак като миналя стана 1:30. Заговорих се. И да, това е. Няма да качвам там при известно време. Може да не ви предупредя, така че видите ли ме да не качвам една седмица, значи ще съм в 2 месеца на море или един. Така че почвате да ми следите в канала. И да. Аз бях Master Vlog и чао!